Има една категория хора, които се стремят да правят всичко по най-добрия начин и вечно не са доволни от себе си. Често, дори след добре свършена на работа, си казват, можеше и по-добре. Вярно ли е, че неумението да обуздаеш амбицията те превръща в аутсайдер и че перфекционизмът дразни околните и вреди на здравето? За това ще си говорим в следващите минути с НЛП специалиста Надежда Николова. Здравей, Надежда. Здравейте, много се радвам, че сме заедно. Добре дошла в студиото на Така го правят жените. Ще си говорим по една тема за перфекционализма. Всъщност какво е и много хора ли страдат от тази болест в кавички казано? На мен това е една наистина много любима тема и няма да се разпростирам, тъй като предполагам няма да не свърши времето за всичко, което искам да кажа, но ще отговарям точно и конкретно на въпросите ви. Перфекционизма, ако го погледнем в тълковния речник, това е стремеж към съвършенство. Но като надградим над лингвистиката и малко психология, става едно натрапчиво стремене към съвършенство, което при всички положения води до тревожност в човека, който го носи. Не мога да кажа дали много хора страдат от... Аз бих го нарекла компенсаторно заболяване и след малко ще обясня защо. Но пък знам, че много хора обичат да си слагат едни такива рамки, да робуват на чужди вярвания, да се стремят да бъдат най-добрите и това малко или повече ги осакатява. Но аз си мисля, че всеки човек, независимо с какво се занимава, се стреми да е перфектен. Къде вече е границата, която прекрачваме да се стремим да сме перфектни и вече става наистина така повечко? Много хубав въпрос. Къде е границата? Аз бих разделила нещата на две. Значи, хората, които непременно се стремят към перфекционизъм, т.е. към съвършенството, което де-факто не съществува. И в един момент се получава така, че ти се стремиш към нещо, което го няма. Ти се стремиш към нещо, което де-факто не можеш да постигнеш. Докато другото, което бих го нарекла здравословното самоусъвършенстване, това е стремежът непрекъснато да се развиваш и всеки път да правиш нещата по-добре, отколкото предходния път. Тоест, когато направиш нещо или кажеш нещо, да седнеш и да го анализираш как този път се справих и как следващия път, когато правя такова нещо или нещо подобно, бих го направил по по-добър начин, за да бъда удовлетворен. И разликата между тези два типа хора е, че перфекционистите непрекъснато са тревожни, докато и не изпитват удоволствие от това, което правят. Тоест, те дори, ако щете, постигайки една цел, не се самонаграждават след това. Те нямат време да се зарадват на това, което са постигнали и тръгват веднага към следващото. Докато другите хора, това са успешните хора, хората, които обичат да се развиват, обичат непрекъснато да вървят напред и изпитват удоволствие от това, че този път са постигнали нещо и следващия път удоволствието е още по-голямо, ако успеят да го надградят. А не е ли вярно, че в крайна сметка, ако всеки път сме доволни, няма да имаме амбицията да продължаваме? Тоест трябва до някаква степен и да сме недоволни, за да имаме усилия да продължим. Според мен говори гимнастичка. Доволни или недоволни до такава степен, доколкото пак ще кажа не самокритиката, самоанализа. Да, бях добър, но мога и още. Тоест следващия път мога да направя, да коригирам нещо. Но да не изпитваш удоволствие от това, което правиш, за мен лично е малко... Не е здравословно най-малкото, което е. В момента си мисля, когато си перфекционист, това се проявява във всички области на твоя живот или се случва, примерно, само на работното място или само в семейството, в семейството. Крайната форма на перфекционизма е тази, в която човекът, който го носи в себе си, иска да бъде перфектен навсякъде, което... Отново казвам, няма как да стане. Има три вида перфекционисти. Едните са тези, които се опитват да бъдат перфектни само на работното място, тъй наречените работохолици. И те се вдават де-факто във всичко, което правят и изразходват своята енергия в работата си. Преди да кажеш другия, точно за първи вид. Аз точно имах исках да отивам първи. Защото мен ми е интересно този тип хора, които дават всичко за работата си, искат да са перфектни там. Примерно, не го ли правят, защото нещо им липсва в личния живот и искат да компенсират. Точно така. Благодаря, че ме допълни и ми спести това, което всъщност исках да обясня, защото ако говорим за баланса в живота, ако мога да го обясня метафорично, баланс най-лесно и най-бързо се постига, когато една повърхност стои най-малко на 3 крачета. И тези крачета трябва да са равни като дължина. Едното е кариерата или работата, другото е личния живот и третото краче е нещо съвсем различно от тези две неща. Нашето хоби, нещо, което ни носи удоволствие и ни допълва като хора. Ако крачето, т.е. на работата, говорим в случая за работохолизма, е много по-дълго от останалите две, баланс няма как да се постигне.
Така че тези хора, които се вдават в работа си, при всички случаи столчето, ако можем да го наречем трикракото столче, ще куца. Тоест те няма как да бъдат един щастливи. човек, който се стреми да е перфектен, Да. ако иска да компенсира в едната област за сметка на другите, той според мен тогава не се стреми да е перфектен. Стреми да е перфектен само в едно. Ама аз, нещо. ако имам проблем, да кажем, на работното място, пък искам да компенсирам в семейството, за мен това не е перфекционализъм. Според мен трябва да компенсираш точно там, където нещо ти куца. Това значи да се стремиш да си перфектен. Трудничко е, затова казвам, че има три вида. Едните се стремят да бъдат перфектни само в работата си. Тоест, частичен перфекционизъм. Той е насочен към нещо определено. Другите перфекционисти са тези, които се стремят, т.е. те привидно се стремят да бъдат съвсем перфектни, но искат това и от останалите. Тоест, за себе си те... Това е най-тежкият тип перфекционизъм ли? Най-тежкият тип е точно така, защото хората, които работят или живеят с такъв тип човек, те не знаят как да реагират всеки път и при тях има един непрекъснат страх от това, че ще се издънят и няма да оправдаят очакванията на човека, който има тези очаквания към тях. И съответно, само искам да вмъкна, тук се сещам в момента един случай. Наскоро говорих с човек, който е на ръководна позиция и той ми заяви, че аз съм перфекционист и работохолик и имам правото да изисквам това от подчинените си. При което аз просто настръхнах и му казах, че перфекционизма и работохолизма са си заболявания. Ако ти искаш да боледуваш, окей, но нямаш право да искаш хората, с които ти работиш или с които ти живееш, да боледуват по същия начин. Третият тип перфекционисти са хората, които се стремят, т.е. това е другата страна вече, хората, които се стремят да бъдат перфектни, защото от тях това се очаква. Това е, може би, най-страшният. Те са супер депресивен тип и са склонните дори към самоубийства, ако щете, хора. Това са крайности. Наистина, перфекционизма е една крайност, която е нездравословна. А добре, сами ли вървим натам, осъзнаваме ли този тип хора, които са такива, или просто така се случва на ненадени обстоятелства, че стават такъв тип хора? Случайни неща няма. Когато човек... Едната ли някой иска да е такъв и... Дори има хора, които го искат, но за разлика от хората, които... Аз би го определила, преди малко казах, компенсаторно заболяване. При всички положения, както и ти преди малко каза, човек не му ли куца нещо в друго. Той компенсира, той е страшно вдаден в работата си и в същото време нещо му куца в личния живот. И точно там идва тънката разлика, че когато един човек тръгне по пътя на перфекционизма, това става още в детството. Най-често представители на перфекционистите е първото дете в семейството. Детето, върху което се изсипват всички амбиции, детето, което трябва да докаже, че е най-доброто, детето, което не може да греши и още от мъничко, после в училище, то се стреми наистина да бъде най-добро. Но това не означава ли, че родителят има така изпълнени свои собствени лични планове, иска детето да ги осъществи? И това, точно това казвам, че върху първото дете се изсипват в най-голяма степен амбициите на родителите, които не са осъществени от тях самите. А възможно ли е да се родиш перфекционист или по-скоро обществото, хората, семейството те превръщат? Това се възпитава. Това не е вродено качество, това се възпитава наистина. И се възпитава. Аз също съм бивш перфекционист, т.е. успях да се излекувам. Наистина е много труден път, защото аз съм първо дете в семейството и аз съм възпитавана в идеята, че ако не правя нещо по най-добрия начин, по-добре изобщо да не го правя. А как всъщност се случва това лечение? По какъв начин? Лечението е трудно, дълго, да се замени с нещо. С преосмислене. Не се заменя, просто сменям начина си на мислене. Докато човек не осъзнае, че стремейки се да бъде винаги по-добър, той заслужава да награди себе си и заслужава удоволствието от това, което наистина прави, няма как да се случат нещата. А как всъщност откриваш, че имаш проблем с това? Някой ти помага, прочиташ статия, по какъв начин откриваш това нещо? Когато човек според мен околните почват да ти го казват. Да, наистина има такива случаи. Да се усетиш. Има такива случаи. Най-често точно така. Околните, примерно, когато човек в работата си или вкъщи се стреми абсолютно всичко да му е по конец, хората отсреща му дават обратна връзка. Аз не мога като тебе и не искам да бъда перфектен толкова колко тебе. Не го искам от мен. Защо се вглобяваш толкова? Дай малко назад, отстъпи. Точно така е. Да, околните дават най-често правилния сигнал. Въпросът е дали ти ще усетиш сигнала. Въпросът е дали можеш да им повярваш. Точно така. Да им повярваш и да се вгледаш в себе си, за да разбереш това подаване на този сигнал всъщност дали наистина е верен
и можеш ли да работиш в себе си в другата правилната посока. Наистина е страшно изнервящо за хората, които живеят или които работят с такъв човек. Има много хора, които осъзнават, че са такива, но не могат да излязат от... О, няма нещо като не мога. Или поне казват, ако не иска, искам. да. Ако не иска, т.е. ако се стреми непрекъснато да е под напрежение, защото това наистина перфекционизма носи страшно много напрежение. Няма хора, които са перфекционисти, които да са щастливи, спокойни и така по вода да им тече живота. Рефлектира ли много на, да кажем, ако е перфектен в работата си на семейството или обратното, ако е в семейството, какъв да рефлектира на работата? Рефлектира. Страшно много рефлектира, защото, пак казвам, там, където си... Имаме зрител на телефона.